Здравейте, днес ще играем едно забавна игричка, която се казва Пол. Яшма. Яше лайно. Добре бе, знам как се прави. Това е очевидно. Лъскал Пол. Окей. Клону да е се. Ще играем игри. Скуджам. Как се играе сега две? Так. Майстор. Мастар. Яс. Не победим, бе. Как съм... Ядура. Скухуп. Това сега е насам. Това скачам. Цък, насам. Имам и време. Имам и някаква цел, дет да ми дава време. Имам някакъв часовник. Где е часовника? Добре. Най-вях се. Има и двое, единица. Много бързо ги схващам те сега. Отворя ми прозореца, моя чувачи някакъв камин. Много хубаво. Навсякъде да загибаем. Аз мога по две, бе. Ама паричката, живота ми. Поне видим на хлеба. Куда е? Ето ще е последната игра. Трябва да наблюдаваме какви играем. Още един път. И два пъти още. На късмет 3 пъти обаче. Последен път. Последен път вече, обещавам. Значи от горното пада на долното. От второто на първото. Окей. Схвана. Обещате ми да лягче. Мама и какво стана. Само правят 400. Няма. Върнах писа при него. Магазин ще има, я кога си купим. Храна си важна. Ти си ми пречи, тук стой. Не. Вредно още, по-вредно му трябва. Плодове. Те живот дават. Има ли храна за енергия? Ще гледам, че ще ми най-малко. Щастие, ти дава щастие. Хубаво е да ми е щастливо повечето. Повече. Рибка, няма рибка, сокче, вода. Мляко няма си купувам. Сладолет! Супер. Точно така супа или веган? Кой друго да ми правя? От сварки му. Ето и разбрах нещо. Опа! Чакай, бе. Как гледа. Това моето на втори ли е? Да. Са. Кефи се. Маник. Кефи се. Клипът стана много дълъг. Максимум до 6 минути. Ще го мръзни. Някоя друга игра.
Ето с колата. Колата му се кане отдавна. Ай. Дай газ. Имам време. Сега бързам. Чакай, май по-бавно сега карам. По-бавно сега карам. Пак е. Искам поне 200 да мина мисийка. Бързаш, намали темпото. По-бавно. Ай, 3 пъти. Обещавам, последно изпирам каква. Ай, стига, бе. Не. Оселях. Жив съм. Колко ли да? Пари. Кида са. Дай парата. Дай стотинката. Дай я. Тъй, времето дай. Всяка стотинка да беше време, сега са кефа. Не! Ох ти края, много е трудно сега. Довиждане от мен, ако ви харесал клипа, го споделите или го харесате.